Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването Кулинарно междучасие, съвместна продукция на телевизия Плевен Спринт и професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване, град Плевен. Аз съм Русислав Искаров, а до мен е господин Хелмут Лио, който работи по международен проект «Експертна помощ за обучение на учители и ученици в областта на кетеринга». Днес с господин Лио избрахме да ви представим една много лесна и приятна за приготвяне рецепта – терин от кисело мляко. За нашето ястие ни е необходимо желатин, който е на плочки, сметана, кисело мляко, босилек, магданоз, сол, захар, червена и зелена чушка. Сега не остава нищо друго, освен да пристъпим към изпълнението на рецепта. Първо, ще разтворим желатина в студена вода. За целта си приготвил една купа с малко вода. Леко начупваме листчетата, за да може по-бързо да се разтвори. И потапяме в водата. И изчакваме известно време, докато желатинът омекне. След това ще го преместим в суха купа и ще го оставим на водна баня да се разтопи. Сега ще пристъпим към смесването на киселото мляко и сметаната. За целта ще добавим сметаната първо към киселото мляко. Този начин добавяме сметаната към киселото мляко. Разбъркваме. И добавяме подправките. Добавяме щипка сол. Типка захар, която ще регулира киселеността на сметаната и млякото и ще смекчи вкуса на нашия терин, няма да е толкова кисел. Разбъркваме. След това добавяме магданоз. Още малко. И малко босилек. Сега разбъркваме. Добре. И ще се заемем с нарязването на чушката. Ставаме това настрани. Сега ще нарежем чушките. Трябва да ги нарежем на много финни купчета. Сега ще отстраня ето тази част от чушката, тъй като тя не ни трябва. Нарязваме първо чушката на финни жулиени и след това на много дребни купчета. Сега ще ги добавим в сместа. Сега ще проверим нашия желатин. Вече е уметнал достатъчно. Леко отсеждаме. И го добавяме в суха купа. И оставяме на водна баня, докато се разтопи. За целта тук съм си приготвил една тенджерка, в която ще го разтопя. През това време ще се заемем с подготвянето на формичката, в която ще направим терина.
тук с господин Лил. Сме си подготвили опаковъчно фолио, с което ще увием самата формичка, за да не се залепва терина по стените й. И така по-лесно да можем да го извадим от самата формичка. Ще намажем формичката с вода, за да може да полепне нашето фолио плътно по стените на нашата формичка. Ето по този начин добавяме фолиото. По този начин трябва да изглежда нашата формичка. Сега ще разбъркам желатина. Нужно ми още малко време. С това време ще разбъркам сместа с фино нарязаните чушки. И така, нашия желатин вече е разтопен. Сега ще пристъпим към изливането му в сместа. Целта, господин Лю ще ми асистира, като бърка. Аз ще добавим желатин. Така. Добре разбъркваме сместа. И сега ще пристъпим към изливането и в формичката. Ето по този начин изливаме, обираме от стените на съда. Сега хубаво ще го раздрусна, за да може да се разпредели сместа равномерно. И ще пристъпя към завиването на терина. Тук стана от фолио, което стърчи, остава върху повърхността на нашия терин. Сега нашия терин трябва да се охлади в хладилник за минимум 1 час, след което ще е готов за консумация. Die Terrine hat nun eine Stunde im Kühlschrank gestanden, jetzt gestockt und wir können sie nun anrichten. Dafür stürzen wir die Terrine. Wir wickeln sie aus der Folie. Schneiden dann schöne Scheiben ab. Es werden etwa 5 Scheiben pro Portion gerechnet. Das reicht aus für eine Vorspeise. Richten wir jetzt schön mittig an. Da gilt eigentlich inzwischen international so der Gebrauch, dass man den Teller nicht mit zu viel Garnituren überlädt, sondern man sagt eigentlich so wenig wie möglich. Ja. Das möchten wir jetzt mal demonstrieren. Etwas Petersilie, Petersilienblätter. In eine Ecke vielleicht ein kleiner Dillzweig.
Und als kleinen Höhepunkt möchten wir etwas Basilikcreme dazugeben. Und das reicht eigentlich schon völlig aus, um eine schöne, ansprechende Vorspeise zu präsentieren. Добър апетит! Терин от кисело мляко. Необходими продукти. 150 грама кисело мляко, 100 грама готварска сметана, 8 листа желатин, 50 грама червена чушка, нарязана на ситно, 50 грама зелена чушка, нарязана на ситно, сол, захар и подправки магданоз или копър. Това беше нашето предложение. Надявам се, че ви е харесало. До нови срещи!